Джават Елджемили за Марин Петков. Атака отляво през Уелтън. Проблеми останаха за футболист в червено, който остава близо до наказателното поле на Пламен Андреев. Уелтън обаче атакува Рикардиньо в наказателното поле. Изстрел на Рикардиньо. 1-0 за Левски. В 32-та минута комбинация между Уелтън и Рикардиньо води до първото попадение за сините през настоящия сезон, а негов автор е футболиста с номер 9 Рикардиньо. Сигнал на Валентин Железов. Рикардиньо се засилва. Стреля Рикардиньо и бележи 1-0 за Левски. Асен Митков, атакуван от Янис Карабелов, намира свободния Джават Елджемили. Елджемили изчаква включването от Роналдо. Действа само обаче Елджемили. Какъв изстрел и какъв гол за Левски! 2-0 за сините. Солова акция от Джават Елджемили, който дава ясна и красноречива заявка. Преслав Бачев, меко подаване в наказателното поле. Пунчец отново вездесъщ. Елджемили може да стреля. Елджемили прави гол! 3-1 за Левски. Ето го героят в синьо. Почете да подаде на Кристиян Димитров. Сега той с дълго подаване към Рикардиньо. Рикардиньо, подаване, удар, гол за Левски! Как като от нищото, както се казва, се получи този гол. Силно изпратена топка от Пламен Андреев. Рикардиньо успя да я свие и разбира се, Уелтън беше на точното място. Левски побежда в 31-та минута. На първа града отклонена топка! 2-0 за Левски! Не случайно и самият наставник на Локомотив София Стойчо Стоев сподели, че иска да види подобрение най-вече в този аспект на играта и точно от него бе най-недоволен в хода на домакинството. В крайна сметка Локомотив София се пропуква в 20-та минута. Автор на попадението за Левски е Андриан Краев. С Даниел Ками и Диме Димов изпадат в подобни ситуации. Вместо да взаимодействат със свой съотборник в предни позиции, просто да връщат назад към Бубакар Гае. Джемили, 2-0 за сините. В краката на Андриан Краев, вече 5-3 с нея. Роналдо, споредно подаване на гол линията. Лошо първо докосване от страна на бранител на Локомотив София. 3-0 за Левски. Цунами към Фадига. Възможност за полузащитника да демонстрира своята техника. Много добро подаване към Вендерсон. Цунами. Топка върната към точката за изпълнение на Дуспа, откъдето Марин Петков гарнира своето участие номер 100 с екипа на сините. И с четвърти гол във вратата на Локомотив София в днешната вечер. Алан Диас. Бубакар Гае. Отново оказващ се последна опция за взаимодействие за централните защитници на Локомотив София и в крайна сметка, вероятно в Андриан Краев с активни и достатъчно агресивни действия в отбрана. Вече в наказателното поле капитана Левски. Подаване 6-0. Името и на Илян Стефанов ще попадне сред това на голмайсторите в днешната вечер. Попов е в наказателното поле. Какво ще избере Евелин Попов? Остро подаване от Евелин Попов. Топката е избита от Дарко Илиевски. Цунами. Петков. За сега действа индивидуално Марин Петков, след което стреля. Прекрасно изпълнение на Марин Петков. 1-0 за Левски. В 10-та минута на добавеното време сините успяват да нанесат удар по Шкупи. Чудесно изпълнение от Марин Петков, с което той не остави абсолютно никакви шансове на Дарко Илиевски. То доста бързо трябва да се действа. Христо Иванов се бе върнал. Докато това се случи, Рикардиньо обаче получава подаване 1-1. Левски се възползва по отличен начин от тази липса на Хорхе Сегура, който може би трябваше по-бързо да заеме зоната си, оставена от него, а не да... Кордоба е там, за да помогне и подава към Уелтън. Спря се Уелтън, отново Кордоба. Удар и в крайна сметка гол 1-0 в полза на Левски. Това дълго нападение даде резултат и Преслав Бачев в 83-та минута открива резултата. Проявиха необходимото търпение играчите на Николай Костов. 4 в отбранителната линия.
Един централен нападател и един футболист разположен зад него. Възможност за Левски. Гола е на лице. 15 минути след началото на двубоя. Очевидно Уелтън е урисан да изправя сините привърженици на крака тогава, когато шоуто е на европейската сцена. Вероятно последния шанс за домакините. Подаване в наказателното поле. Топката е спряна, ще последва удар. Роналдо! 2-1 за Левски! Кордоба сваля към Дарван. Топката трябва да бъде изкарана на фланга, където Уелтън я очаква. Фадига. Може да стреля. Фадига! Изключително! Кордоба. Ще има ли нов син герой в последните секунди? Краев. Роналдо! Гол за Левски! За пореден път сините се измъкват в последната секунда на своя двубой. 122 отбелязани попадения срещу само 39 за орлетата. Ще успее ли Уелтън да отбележи още едно такова шанс за Левски? И тук вече попадението е на лице. В 78-та минута Уелтън успява да открие резултата за радост на всички привърженици на стадион Георги Аспарухов. И то е нужно възможно най-скоро. Страхотни действия сега от Роналдо, който се справя с Андрей Йорданов. Още един финт от бразилеца. Влиза в наказателното поле. След това обаче великолепно изпълнение на Асен Митков. 2-0 за Левски. А играчите на Николай Костов правят много сериозна стъпка към трите точки в днешната среща. Стрел, ъгови удари изпълнен. Възможност за Левски, резултата е изравнен. А минутата е 26-та при втория си ъглов удар от началото на двубоя. Хората на Николай Костов скоро постижат, което се нуждаеше на първо време в създалата се ситуация. А именно достатъчно бърз и скоростен отговор. Кратък период между двата гола, който вероятно не е позволил на новаците да поемат още по-голяма глътка самочувствие и увереност. А Левски може да осъществи обрата и го прави чрез точно изпълнение на Рикардиньо, който в 32-та минута или точно 11, след като домакините излязоха напред в резултата. Уелтън. Владислав Найденов срещу него. Уелтън с още един пробив. Сега подаване на главата на Асен Митков, който по-малко от минута, ако не бъркам, след като се появи в игра, вкарва във вратата на Мартин Величков в 82-та минута. 1-0 за Левски. Видите футболисти на сините, които са най-често използвани. Хубаво даване от Даруан към Роналдо, който успява да прехвърли Светослав Вуцов. Флага остава долу, Левски излиза напред в резултата. В 34-та минута с първия точен удар в двубоя Роналдо извежда сините напред. Сега възможност за Левски да контратакува. Уелтън и Роналдо в предни позиции. 2 на 3 е ситуацията. Уелтън действа индивидуално. Уелтън в наказателното поле шутира. 2-0 за Левски, 54-та минута. Ситуация, в която Уелтън стартира от собствената си половина. Успя да се справи с противник нахубаво в наказателното поле. Краев в борба с Джонатан Линцет успя да опази притежанието на топката Андриан Краев, а Сими Фадига сега. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! Топката във вратата, Левски повежда! 43-та минута, Роналдо е героя за сините, а Левски удря по амбициите на своя съперник в края на тази първа част. Стрел от дистанция! Изключително изпълнение, Левски повежда! Върната към Асими Фадига. Центриране вече от Фадига. Краев на границата на наказателното поле. Успява да отклони топката. Рикардиньо не успява да завърши. Има ли кой да нанесе изстрела? Спасяване на Ачинели. Тук вече няма какво да направи Ачинели. А Левски изравнява резултата в 45-та минута. Кристиян Димитров, най-съобразителен в наказателното поле на Берое. Сега той се връща, за да бие корнера. Изстрел с глава, Левски повежда! Вендерсон Цунами е човека, който в самия край на 18-та минута дава аванс на Левски срещу Ботев Пловдив.
А корнерите на Левски направиха впечатление и при второто, и при третото си изпълнение. Домакините успяват да задържат топката в своя владение, защото така сега добри действия на Рикардино. Ще успее да се измъкне Рикардино вече в наказателното поле. Удар на бразилеца и 1-0 в полза на Левски. Минутата е 25-та. Сините са напред в резултата, а Рикардино бележи този двубой, тъй като едно евентуално попадение сега ще даде психологическо предимство за гостите. Рикардино се засилва, сити крачки за бразилеца, удар! Неспасяемо изпълнение на Рикардино, 2-0 в полза на Левски в 47-та минута вече на първата част в добавеното продължение. Рикардино бележи втория и гол за него в двубоя, втори за Левски. Видим сега ще измислят нещо в по-интересно в предни позиции. Хубав пас на Чандаров към Рикардино. Удар на Рикардино, спасяване на вратаря на Дунав и в крайна сметка топката е за трети път в мрежата на домакините. 3-0 в полза на Левски. Голмайстор е Роналдо. Мълниеносна контратака на гостите. Страхотен пас на Асен Чандаров към Рикардино, който не успя да оформи своя хет-трик. Добра намеса на Даниел Николов, но след това... Асен Митков. Пас в ляво към Марин Петков. Марин Петков влиза навътре към наказателното поле. Добър пробив на Марин Петков и удар. Топката е във вратата. 1-0 за Левски. Марин Петков с десния крак не остави никакви шансове за Александър Любанов. Ако преди малко късмета не бе на страната на сините в 28-та минута. Нямаше какво да спаси Локомотив София. Идва момент, в който те са способни да допуснат много нелепа грешка. Сега пък атакуват опасно. Краев с шанс, 2-0 за Левски. Буквално секунди след като Локомотив София имаше възможност да изравни резултата. Андриан Краев. Петков, който се разписа в предходната среща. Този път подава на близката града, откъдето топката е отклонена. В 14-та минута Левски повежда в резултата. След ъглови удар изпълнен от Марин Петков и засечената топка от Кристиян Димитров, която автоматично провокира и извършване на нарушение. Фадига, подаване към Уелтън, възможност за Левски да покачи аванса в резултата си. 2-0 за сините. Именно поради тази причина това голямо завръщане бе толкова силно. Края на този спор в днешната вечер. В търсене на петия си гол в FBet Лига от началото на сезона, Рикардиньо се засилва очи в очи с Хоркаш и бележи. 3-0 за Левски. Сините очевидно вече извън всякакви съмнения ще спечелят домакинството си срещу Локомотив Пловдив. Левски за пръв път. Хебър ще направи всичко възможно да държи топката далеч от своята врата. Левски ще се опита да я превземе, който би пратил мача в продължения. Уелтън ще може да стреля. Прави го! Гол! Левски изравнява! Близо една минута в продължението. Уелтън успява да спаси Левски. Вратата на Пламен Андреев беше потърсен, а тук насочено пък вниманието си към това, което Дарлан може да направи в наказателното поле на Ботев Враца. Изстрел на Дарлан, топка, която рикошира в Федерико Бариус и 1-0 за Левски. В 32-та минута гостите излизат напред в резултата с първия си точен удар. Тогава за последно записа минути и оттам насетне моменти, в които Бодуров беше в групата, но не играеше. Страхотна възможност за Рикардиньо. Имаше спасяване на Ковалов. След това обаче Марин Петков от доста комфортна позиция успява да преодолее стража на Пирини. 1-0 за Левски. Юпа Бум, Моду Диане, Рикардиньо способен да създаде проблеми и го прави. Второ попадение за Левски. В 40-та минута колебанията в отбраната на Пирин отново са наказани. Много настоятелен Рикардиньо в тази ситуация успява отново да изведе сините напред. Да се изнесат малко по-високо по терена, за да не се стига до подобни ситуации, при които отново футболисти на Левски имат възможност да стрелят към вратата на гостите. А в 9-та минута точно един подобен опит дел на Марин Петков в крайна сметка се оказва и първото попадение в този двубой в днешната вечер. Фланелки, с които ще играят до края на сезона, посветени на 110-та годишнина от основаването на клуба. Галчев стреля! 2-0 за Левски! Към Митков.
Добър пас на Асен Митков. Фабио Лима влиза навътре, гласи топката на левия си крак и стреля 3-0 за сините. Още една възможност за Левски. 4-0. Гейм, сет и матч за сините. Някъде тук всичко окончателно приключва. И само 4 минути след началото на втората част. Слав Пенев е разочарован от Габов. Говори се, че Хебър е платил трансферна сума на Септември София за правата на българина. А той се опитал да избяга в Левски без пари. Удар на Фабио Лима! Феноменално попадение! 74-та минута, Левски е напред, а Фабио Лима вкарва впечатляващ гол. Напомнящ на попадението, което Василий Фадига вкара срещу Айнтрахт Франкфурт. Пламен Андреев, който намира Фабио Лима отдясно. Фабио Лима има подкрепата на Евертон Бала. За сега индивидуални действия от Фабио Лима. Джават Елджимили също добра опция. Елджимили стреля, имаше и рикошет. 1-0 за Левски в 52-та минута. Най-ключовото в тази ситуация беше бързото подновяване на играта от Пламен Андреев, който видя свободния вдясно Фабио Лима. Сега Пламен Андреев получава поздравления от Хосе Кордоба. Джават Елджимили чисто успя да отнеме от Ангелов. Марин Петков също замесен в действията. Евертон очаква пас на върха на нападението. Елджимили задържа. Марин Петков наказателното поле. Изстрел на Петков. 2-0 за Левски. В 82-та минута и Марин Петков се разписва, за да направи аванса на сините още по-комфортен. На път Левски да продължи серията си в шампионата от 25 мача без загуба срещу болярите. Въпросът е с какъв резултат. Марин Петков имаше и рикошет в Георги Ангелов. Мартин Величков успя да реагира. Елджимили продължава напрежението в наказателното поле. Елджимили успява да реализира в 7-та минута на добавеното време второ попадение за Джават Елджимили в двубоя и 3-0 за Левски. Няколко къси подавания от лескарите. Охене намира Мислович. Той за Рикардиньо. 1-0 за Левски. 38 минута. Още едно хубаво подаване от Мислович, което се превръща в асистенция благодарение на красив гол от доста сериозна дистанция. Извън наказателното поле Рикардиньо. Радва всички фенове на Левски. Наско Сираков и цялостно окото на ценителите на футбола, защото Рикардиньо вкарва много красив гол. 1-0 за Левски. Последни спокойни секунди Куентин взе доста добър шпагат, но Джават Елджимили все още владее. В наказателното поле Елджимили. Марин Петков с десния крак. 2-0 за Левски. Сините ще дублират успеха със същия резултат, който постигнаха в Овча купа по-рано през сезона. А Марин Петков изглежда като един от най-добрите футболисти в синьо в момента. Да португалеца не позволи топката да стигне до Рикардиньо. Марин Петков. Дублиран на фланга от Патрик Габриел Галчев. Той с едно докосване към Патрик Мислович. Отлично за Левски. Марин Петков. Топката е във вратата. 1-1. Брилянтно развита акция за сините и Марин Петков само за свидетелства превъзходната форма, в която се намира. Ето го отговора, на който тези привърженици и Николай Костов се надяваха. Успя да я намери чрез попадението на Исмаил Исак. Към момента минимална разлика в резултата. Марин Петков. Ето една добра възможност за сините. Рикардиньо стреля. Резултата е изравнен. В 51-та минута столичани изравняват резултата. Рикардиньо е автор на попадението. А първата по-голяма неточност в отбраната на домакините бе използвана по най-добрия начин. Фадига свали топката към Евертон. Фадига може да завършва и го прави. 1-0 за Левски в 76-та минута. А Сими Фадига може да се окаже големия герой за сините с 16-тия удар към вратата на Артур Мота. Фадига успява да преодолее бразилския страж Назар Алии. Цунами. Добра подаване, възможност за Левски. Сините връщат един гол. Брилянтна топка от Вендерсон. Цунами за Сими Фадига. Французина отново бележи важен гол. И да, не толкова красив срещу Айнтрахт Франкфурт. И да, не чак толкова ценен, за да бъде победен, както срещу Хебър. Пак един футболист с силен ляв и един с силен десен около топката.
за да се държи самия противник в постоянно напрежение. Този път центрирането стига до играч на Левски, който праща топката във вратата. Капитанът Вендерсон Цунами попада в прегръдките на своите съотборници. 29-та минута, равенство. Асен Митков. Много добро подаване, което стига до Рикардиньо. Ще може ли да реализира бразилец? Отговорът е да! 2-1 за Левски в 32-та минута. Мълниеносен обрат на гостите. Изпълни статично положение. Тук неговото центриране, удар с глава, Греда и след това топката е в мрежата на Янко Георгиев. Вендерсон Цунами бележи и дали не слага край на тази впечатляваща серия на Крумовград от 15 поредни мача без загуба. Няколко думи за историята на сблъсъците между тези два отбора в българското първенство. Само след края на тази атака Лима получава на скорост и вкарва гол. 1-0 за Левски. Вихрено начало на сините през второто полувреме. Фабио Лима с десния крак